Защото ако не бачкаш, се иска учене. За да учиш, се иска да бачкаш. Така ли? И накрая не знаеш какво става. Накрая трябва да се бачка, иначе си трябва да учиш. тая, брат, ето казвам ти. Накрая нито ще бачкаш, нито ще учиш, събираш капачки. А дори да бачкаш, Събираш капачки ли го? Да, ти путко, ще събираш капачки. защото дори да учиш, накрая пак ще се бачка, разбираш? И пак ще събираш капачки. Ние всеки ще минава през това път, Юкс. Точно Има и така. други. От Има и капачки други съм пътища. почнал сега. Беше си викам Укси, собственика на капачки. А, така, видя ли са А. Но това не остарява, брат, не знам какво става, как така. Кой е? Това. Те, путко. Тек путко. Как не ти умреш? Това Как е може? Това хлебара му е така, тек путко. Така е. Това от хлебара дойде, това не е от мен. Путко тек. Това дойде от мен. Защото много го повтарях тек путко и после путко тек. Няма какво да стане, брат, ето казвам. Какво на травинка ли си? Стига с това, брат. Даже ми даде ми гоблин то. Там ли си е на травинка? Ще там си. Да, вече 5. Всички сме там вече. Еми свършиха всичките мапове, тия единици и двойки, всичко изфармих и единици и двойки, аз го казвам. Само тек путко! Не на травинка. Мандей викаш ми там, че си пръснеш тъпаните. И съм живял живял тук. Тъпаници! Това бял секундар. 86 Талибанче. екстра голд. Как се надъх? О, парай! Просто ма. Гоблин той ми карата ми дал 76% екстра голд from Monsters. Кой ще да ти? Едно Мадя. монстър.